Здравейте на всички, аз съм Петър Генчев Soulrage и днес ще направим нещо много, много интересно, то всичко винаги е интересно. Днеска ще отворим, днеска по-скоро ще разгледаме карти, които са ни се паднали. А за тези, които не знаете, има хора, които продават карти на едро, т.е. 100 карти за 10 лева, 200 карти за 30 лева, примерно. И там се падат рандом карти и аз реших да си взема 60 карти. Те ми излязаха за 10 лева, с доставката става 15 лева и за малко по-изгодно, особено когато ти се падне нещо хубаво. Така че, нека започваме да не губим време. Започваме с Assigned Gearframe. Така, момент само. Assigned Gearframe. Добре, следващата ни карта е Zombie World. Вау, това е яко. После е Gatling Dragon. Това е Old School карта. После идва и Mini Boral Dragon. What? Run? О, това не го знам. Окей. Summoning Dragon, то е окей. Token Festival. When a token is special, someone destroys many tokens. Това е за хората, които обичат да спамят токени. Rare Value, пак за Crystal Beast. FA. Добре. Partian Shot. Добре, Negal Protection. Пак за Triangle. Cosmo Brain. What? Cosmo Brain. Яко. Link the Vault. Link the Vault. То за първи път го виждам Link the Vault. Добре. Perform Purple. Да, Perform Purple. Това е за Mech Knight. Back Cybers. Crystal Concert. Road of World of D. Kaiser Collider. Wow. This card cannot be destroyed by battle with a monster that has the same attack. When this card is destroyed. Това е яко, готино е. Конинг. Добре. Хикс Хейт Канон. Това е много яка карта. Пак олдскул. Яко. Физикейс. Добре. Так перф... Това е метафор Декой Дракон. Добре подгочувам. Zero Extra Link. Вау! Терферни торг, да. После Зорд Пойзън. Следващото Кенект Ритуал. Стига бе, сумата ритуали вече имам. Мистикъл Бис. Добре, World Legacy Might Mend. О, това вече го имам за четвърти път. Господи. Гоки Хеорг Огре. Вау. Restoration Point Guard. Яко. Борол. Пак за Борол. Боролите. Добре. Физикейс. Шелд Хандър. Драконик Тайтик. Добре. Машина Форд. Арморът Сайбър. Сайбърн. Това е за... Това е за Сайбър Драконик, като гледам така, като чета ефектите. Уоу. Мистер Бой. Хикс. What? Добре. Яко е. Яко е. Още един Flame Administrator. All links you control. Оха, доста линкове, доста линкове. Wise Worm, пак Триъгълника, Crystal Keeper, Мамимаки, Vendor Break. Добре, Candy. Fortune. Оп, FA Down. Трябва, окей, това не е моя. Mech Knight. Пак Mech Knight. Добре, Транскрекъл, о, Крабо и Детрайт. Яко, Дей Денс. Абе, тук не се падат много хубави карти, но нали, явно, просто не се падат някакви нещо. Нямам чак толкова много късмет. Пак Вампир. Вампир Awakening. Вампир Domination. Quick Booster. Окей, пак някакво зомби. Sky Striker Меча. Меча. Godstrik. Това да пък получа. И последното пак Mech Knight. Не беше много
Положително няма някой, няма чак. Те линковите ще ги видите са малко по-така интересни. Тая Cosmo Brain също искам да, също ще проверя, но... Не, то е... Трябва да имаш някакъв късмет, поне за това нещо. Има карти, които могат да се паднат, доста скъпи карти, които могат да се паднат. Тин момента, не така се наричат тин, дори не знам какво означава. Тин, просто тин. Добре, това беше всичко от мен, хора. Ще се видим, разгледахме 60 карти. Не се пада нещо толкова хубаво, обаче може някой друг да му потрябва. Точно заради това пишете ми налично и там вече ще се разберем дали искате трейд или искате да ви я продам. Това беше всичко от мен и до скоро!